Ренка, оставям ти малко време, защото ме чака среща с една жена, на която аз истински се възхищавам. Била е наш гост преди време. Тогава говорихме за съвсем различни неща от тези, за които ще говорим днес. Ренета Инджова ще бъде при нас. Написа една книга, посветена на дъщеря и дъщеря и си отиде от този свят преди, може би, почти 3 години. Аз не знам как може да се нарече това, освен ада на земята, през който тя минава достойно или поне така я виждам аз отстрани, но тя ще ни разкаже за това. Ти какво имаш да ми разкажеш? Ами аз съм ти приготвила малко в по-различна посока неща, затова малко ще сменим настроението сега, но започваме с нещо, което е изключително интересно и полезно. От днес до 9 март включително в интернет напълно безплатно ще се излъчва една документална поредица на доктор Изабела Венц. Доктор Венц е световно известен фармацевт и тя е посветила своята кариера на болестта Хашимото. Именно с тази болест са свързани и нейните документални поредици, като всяко едно кратко филмче съдържа лична история на нейни пациенти, а самата лична история пък е преплетена с изключително много полезна информация за възможностите за лечение, много съвети за подходящи диети, които биха могли да бъдат изключително полезни на всички хора, които се вълнуват от тази тема. Така че на всеки, който му е интересно и всеки, който има нужда от повече информация, касаща болестта Хашимото, може от днес, повтарям пак до 9 март, в интернет да потърси тези интересни документални поредици. Сега пък ще продължим с една тема, която вчера взриви медийното пространство, не само в България, а и в Русия дори. Става въпрос, ти много добре знаеш, за Елена Поптодорова. Вчера навсякъде в медиите избухна новината, че тя е била задържана на летището във Варшава, тъй като изнесла от безмитен магазин козметика на стойност близо 800 лева. Разбира се, веднага след като новината гръмна и в социалните мрежи се появиха изключително много коментари, които първоначално бяха по-скоро първосигнални. Сега ще ти дам няколко примера за това. Десите Некеджиева казва, не мога да си го обясня. Според мен, ако е наистина клептомания, имам приятелка с такава диагноза. Иво Танев пък казва, че циганите ни крадат в Европа, това не е нищо ново, но ако това е вярно, вече си е черен печат. И пак повтаря, ако е вярно. Разбира се, малко по-късно през деня, още вчера, самата Елена Поптодорова обясни, че тъй като майка има здравословни проблеми, тя е пътувала към България и спешно и се е наложило да разговарят на тази тема по телефона, бързайки да излезе от магазина, за да отиде на по-тихо място, просто неосъзнато е взела със себе си козметиката. След това си е платила всички глоби, разбира се. Аз не искам дори да използвам ако да ти кажа е вярно, защото някакси много лесно да се черним и да се очерним един на един друг. За това казах, че в началото бяха по-първосигнални коментари се появиха, но след това, ето, например, Гергана Паси казва, гледайте и слушайте, всеки може да бъде унищожен за броени минути от жестоката машина, наречена Фейсбук. Случаят за мен е ясен, нелеп инцидент, който завърши с обществена присъда за една от най-силните жени, които познавам. Аз не знам, също не искам да казвам ако, също вярвам, че това се е случило точно по този начин. Аз, познавайки себе си колко разсеян човек съм, ако тук разглеждам нещо, взела съм да го разглеждам, майка ми не се чувства добре, звънва телефона, въобще няма да се замисля, ще хукна заедно с това да говоря и въобще няма да си дам сметка дали съм излязла, особено в летищата, знаеш как са отворени пространства, няма врата да отваряш, да затваряш, ти просто минаваш, продължаваш натам. Ми е за това, което се случва. Теб, когато става въпрос, защото ние повече можем да бъдем много жестоки и не искам дори да се лепва на който и да било човека. Това е и България по някакъв начин зад този човек. Така е, да. Аз наистина много се радвам, че се разясни цялата тази ситуация, защото наистина в началото коментарите бяха по-скоро негативни. Да. Сега ще продължим с нещо любопитно. Миналата седмица на среща в Лос-Анджелис известни учени обсъждаха влиянието на климатичните промени върху психиката на човека. Оказва се всъщност, че при по-интензивни промени, когато температурите рязко стават от по-студени към по-топли, когато има по-големи амплитуди, всъщност това се отразява
много на човешката психика води до много сериозни психични разстройства, а освен това пък голямо влияние върху това оказва и всъщност замърсения въздух, който ти знаеш, че от вече известно време насам това е една от водещите теми, че навсякъде, особено в София, въздухът е изключително замърсен. Оказва се, че това води до агресивни състояния, до неврози, до психични разстройства. Изключително опасно е. Това не можем всъщност... ли да го пуснем да го виждаме, Ренка, да? Не тръгва би ли? Трябвало да го виждаме вече. Ами, може би нещо... Да. Да. Добре. Оказва се всъщност, че на най-висок риск са изложени бременните и по-скоро техните бебета, тъй като те най-много могат да се повлияят и да наследят подобни увреждания, които са в резултат на климатични промени или на замърсен въздух. В тази връзка пък, като си говорим за замърсеният въздух, в интернет се появи едно много популярно клипче за водещи европейски градове и столици, които в следващите години по един или друг начин ще ограничават движението на автомобили. Давам ти няколко примера. В Осло всички коли до 2019 година ще бъдат забранени. В Париж още в момента, в уикендите е абсолютно забранено да се движат коли. В Лондон до 2020 година пък ще забранят всички коли с дизелови двигатели. В Мадрид от 2020 година цели 24 от големите улици в града също ще бъдат забранени за движение на автомобили. Да. Дори Штутгарт, който е градът известен със своята автомобилна индустрия най-вече в цял свят, в рамките на 5 години също ще забрани движението на всички коли с дизелови двигатели. Това е, трябва да си пазим земята, планетата. Ами да, именно. Е още повече, че както се оказва и по-рано ти споменах, цялото това замърсяване на въздуха може страхотно да навреди и на нас, и на поколенията, и на децата ни. Mm-hmm. Аз наистина адмирирам за всякакви такива решения, които се взимат, да, за превенция. Добре, Ренка, натам? Натам ще преминем към нещо интересно отново за превозните средства. Изобретиха най-бързото превозно средство, задвижвано само единствено от човек. Надявам се колегите сега да пуснат кадрите. Да, ето, виждаш го. Това е превозното средство, което всъщност работи на принципа на колело. В кабинката вътре има педали, които човекът върти. Благодарение на аеродинамичната си форма, това превозно средство може да развие до 180 км в час, само от въртенето на тези педали. Как ги върти така тези педали? Просто самата му форма е така изработена, че колкото повече въртиш педалите, толкова се ускорява повече. Толкова повече ускоряваш, въпреки че самия интензитет на въртенето не се увеличава. Любопитното е, че всъщност няма никакви прозорци превозното средство. Ти се затваряш в една кабина и виждаш пътя реално чрез камера. Вътре има монитор, който ти показва с видеонаблюдение какво се случва навън, което мен лично леко ме притеснява, защото ако стане някой гаф с техниката, изобщо няма, ослепяваш за секунди, нямаш представа на къде се движиш с тези 150 км в час, които можеш да развиеш. Наистина нещо... много опасно. А сега пък ще отворим Инстаграм, за да надникнем в профила на Дженифър Анистън, тъй като и около нея се зашумя много. Поводът е ето тази рокля, с която тя се яви на церемонията по връчването на наградите на Академията няколко дни по-рано. Всъщност, тя предизвика много обществени вълнения, тъй като майката на Парис Хилтън, Кети Хилтън, коментира в нейния профил в Twitter, че в момента, в който е видяла тази снимка на Дженифър Анистън, била напълно убедена, че тя е бременна и на всичкото отгоре с момиче. Към момента тази информация е напълно непотвърдена. Много хора в социалните мрежи се зачудиха дали тя не се объркала с Натали Портман, която в момента е бременна. Но самата Кети Хилтън отговори с не. За съжаление, обаче, скоро след това свали тази публикация от профила си в Twitter. Но все пак усилено се коментира дали в крайна сметка Дженифър Анистън е бременна или не. Ако е, да е жива и здрава, да. Да, още нещо много любопитно. Знаеш, предполагам, в Бахамите има една страхотна атракция с едни плуващи прасета, на които могат да се радват туристи. Да, един от бахамските острови си има такива прасета, които те са атракциони. Това са плуващите прасета на Бахамите. Те влизат в водата съвсем свободни. Ето, виждаш ги в момента. Плуват, а туристите изключително много се забавляват с тях. За съжаление, обаче, излезе информация вчера, че
7 от прасенцата са мистериозно загинали. Цял ден се водеше разследване. В крайна сметка се оказа, че отговорност за това носят британски туристи, които отровили прасенцата с ром и сурова риба. След това и собственикът на прасетата коментира, че много от туристите, които ходят там, за да ги видят, всъщност не им се наслаждават, не се забавляват с тях. Хранят ги с всичко, дават им да пият всичко, яздят ги и всякакви такива неща. Все още са останали 15 от тях, живи и здрави, но наистина много, много жалко, защото това беше една много мила атракция. Много мила атракция, така да кажа. И сега нещо, което мен лично ме шокира. Ще ти покажа две от най-шантавите, според мен, модни ревюта. Едното ревю, което ще видим, е на голи мъже, чисто голи мъже, които дефилират с чанти. Всъщност, обекта на ревюто са чанти. Mm-hmm. Колегите би трябвало съвсем скоро... Да, ето ги кадрите. Виждаш, мъжете чисто голи, един след друг се изрежат. Всъщност, рекламират марки чанти. Но аз какво лично ще забележи чантите? Аз лично не забелязах. Нито една чанта не ми остана така в съзнанието, която да ми е направила впечатление. Другото ревю, което съм ти подготвила, ето това, което виждаме в момента, то пък е японско ревю на стандартна марка за дрехи. Това, което впечатлява обаче е самото дефиле, защото моделите се носят един друг и са в наистина много странни пози. Ти виждаш, те са като кукли, абсолютно неподвижни. От стремежа си да са оригинални по някои от творците. Ами именно, с цел да привлекат штурки, повече внимание, да направят повече впечатление, вече се стига до някакви, дори бих ги нарекла крайности. Разбрах, че нещо интересно имаше. Видях мода, въпреки че това, което ще ми кажеш, не е свързано точно с мода. За абитуриентските балове обаче се сещам, че ми каза, че имаш нещо. Точно така. За абитуриентските балове във Фейсбук се появи една група наскоро, която е в подкрепа на абитуриенти, най-вече такива, които са в неравностойно положение, но хора от цял свят снимат колите си. Ето сега ще ти покажа. Снимат колите си и предлагат на абитуриенти, най-вече в неравностойно положение, безплатно да ги возят цял ден по време на бала им със собствените си коли. Да, хубавото е, че самите собственици на автомобилите се грижат, поемат разходите за горивото, сами правят украсата на автомобилите, сами купуват балони. Наистина една прекрасна кауза. Факт е, че в интернет започна да се коментира много усилено за това, дали пък хората не парадират така с колите си, защото наистина всяка кола се снима от всички ъгли. Да, дали това не е начин да се самоизтъкнеш в социалните мрежи, но пък подкрепям всякакви такива добри дела, независимо какви намерения стоят за тях. Дори хората да искат да покажат колите си, на мен лично това не ми пречи, стига да ощастливят някой абитуриент на бала му. Сега ти предлагам да видим и едно видео. В това видео ще разберем за историята на Събо Данчев от град Стамбулийски, който от 17 години е в инвалидна количка и сега ще разберем как можем да му помогнем, защото той наистина се нуждае от помощ. Преди 17 години животът на 19-годишният тогава Събо Данчев се преобръща за миг. Един скок в реката до Стамбулийски се оказва фатален. Да, 2001, 22 юли. На реката с приятели къпим се. Засивам се от една бабуна, скачам. Не прецених и ударих врата в плиткото. И се строшат шийните прешлени. Пети и шести прешлени. От тогава Събо остава неподвижен. Претърпява тежка операция. Следват 4 мъчителни години на раздвижване. През 2005 постъпва за лечение в Московска клиника, където му правят трансплантация на стволови клетки. Майка му си продава собственото жилище и заминават за Москва. След вливането на стволовите клетки, обаче той няма подобрение, състоянието е все още същото. И там го подлагат отново на ядрен магнитен резонанс, при който се установява, че трети прешлен му е спукан. И няма друго какво да се направи, той се връща отново в България. След като пристига у нас, претърпява още една операция – на гръбначния стълб. Успешна.
Но семейството му няма пари, за да се върне отново в Москва и да продължи лечението му с стволови клетки. Майка му е принудена да спре работа, за да се грижи за него. Тя му помага и за най-елементарните неща в ежедневието. Самичък не може да се справи с моя помощ. И за хранене, и за обличане, и за излизане. Абсолютно за всичко. Единственото му разнообразие е кратката разходка с инвалидната количка до автобусната спирка пред дома му. Там често го чакат приятелите му. Той е много отзивчив човек и винаги ще помогне с което може. Винаги. Нещо, което изключително много ни трогна, беше инициатива на наши приятели, съграждани и не само в Лондон. Те абсолютно самоинициативно събраха сума около 5000 лева. Хора, гастарбайтери повечето, работещи в Англия, събраха от различни райони на града, защото Лондон е огромен, бяха описали собственоръчно всеки един името си, човек, който събира в дадения район паричките, в пликови за писма, собственоръчно предадени. За лечението на Събо в клиниката в Москва са необходими 38 000 евро. Лекарите там дават гаранция, че след 5 присаждания на стволови клетки ще изправят мъжа на крака. Няма откъде да ги вземем тези пари. Това са много пари. Там ни е надеждата в Москва. След вливките на клетки е много силна рехабилитацията и отделно и електростимулация, и масажи, и всичко. Помогнете, бе, хора. Помогнете на този човек отново да стъпи на крака. Да види живота както нас. А Събо не губи надежда. Да проходя. Малко поне. А голямата му мечта е един ден да създаде собствено семейство и да се радва на жена и деца. И аз ще кажа така, помогнете, бе, хора, заедно можем да направим чудеса. Наистина, в случая за Събо има нужда от нас, нека му помогнем. Изписвахме начина, по който може да се случи, банковите сметки. Ренка, спираме до тук, защото на мен ми предстои една среща, за която се вълнувам много, защото ще е с изключителен човек. Аз искрено да, и се възхищавам. Аз също. Това е единствената жена, била министър-председател до сега в България. Казвам до сега, защото се надявам да имаме още жени в висшите етажи на властта. Но за сега тя е единствената. Ще я посрещнем веднага след рекламата. Ренета Инджова.